е свързана с събирането на подоходния данък на физическите лица и с задължителните осигурителни вноски. Като данъчни инспектори ние също знаем облагането на доходите върху юридическите лица и облагането с акцизи. Главно подоходният данък се определя от данъчната ставка, която е постоянна или още пропорционална и е 10%. За разлика в някои други страни, данъкът се нарича социално справедлив и се променя с увеличаване на дохода, т.е. той е зависим от дохода и за това френският актьор Жерар Депардьо напусна своята страна и стана руски гражданин. Облагането с акцизи. Акцизни стоки са тютюневите изделия, алкохолните напитки, електричната енергия и другите енергийни продукти. Облагането с акцизи не е свързано още с нашата дейност, тъй като нашите формирования не се занимават с акцизни стоки. Също така ние събираме уведомленията по член 62 алинея 4 в 3-дневен срок, заедно с техните придружителни писма. И ако не се спази този 3-дневен срок, ние налагаме санкции. По този начин, когато получим своите уведомления, ние разбираме кои лица трябва да плащат задължителните си осигурителни вноски и подоходния данък.